Стигнахме в хотела, излезнахме с мама и с Софи. Беше до сега на басейна детския. Времето е много хубаво, а после ще ви покажа и хотелските стаи. Добро утро, и от 16 слезнахме на закуска и после ще се оправим да ходим на плаж. Днес времето е малко по-кофти. Може би ще отидем на плаж, ще видим, но няма слънце, малко по-хладничко е. Закуска беше много добре, има разнообразие. Хотелът е хубав, стаята е много широка, просторна, шкафове имаме, хладилник имаме, банята е окей. Това, което ми направи впечатление, е, че вчера всъщност, докато чакахме, ми взеха номера. Трябваше да ми се обадят, когато стаята е готова. Стана 3 часа, никой не се обади. И добре, че дойдохме да попитаме дали стаята е готова. Оказа се, че е готова. Това малко не ме изкефи. Не съм дръбнат човек. В принцип, просто ми правят впечатление такива неща, тъй като все пак не съм с малко дете и чакам. Пък и вече беше станало 3 часа, дори да не съм с малко дете. Стана 3 часа, но не смисъл кога ще ни настанат. Беше готова, но просто никой не се обади. Другото, което е, че вчера вечерта отидох до рецепция, казаха ми, че дистанционното на телевизора не работи, казаха ми, че Пиколо ще се качи да види какъв проблема и никой всъщност не се качи. Може би защото имат много работа, не знам. После пак ще отида да им кажа. Надявам се някой да се качи. Етка ни кацета. Здравей, здравей! Дойдохме на плажа, хапнахме в хотела. Аз съм с банския от My Lucinda, много ми харесва. Храната беше много вкусна, между другото, много сме доволни от храната. Даже и Софи малко успя да хапне, иначе бях дала пюре. И това, което видях този път е, че имаше адаптирано мляко на нан, което явно не бях видяла вчера. Което е супер, защото за до вечера мога да й взема няколко дози без никакъв проблем. Така че това е супер. Постоянно се правят пици долу при басейна. Може да си вземеш, има за децата сладолет и другото, което правят и бургери, доколкото видях, а напитките са постоянно безплатни. Кола, лимонада, оранжада, спрайт и всякакви други, бира. Вода има постоянно и топла и студена, както има и чай. За сега съм доста доволна, между другото ще ви покажа и стаите как изглежда, ще ви покажа и банята, но за сега съм доста доволна. Плажицата си играе на плажа. Здравейте, от 17-ти, времето ми е супер. Вчера следобед също се оправи времето. Хапнахме, дойдохме на плажа, помежду другото. Вчера като се прибрахме от обяда, бяха ни сменили вече дистанционното, без да се налага втори път да казвам, което беше супер, нали, явно бяха запомнили. Просто не се бяха качили вечерта, но тя Софи така или иначе заспа вечерта, така че и дори да си бях качили, нямаше вече да мога да им отворя да влезнат. Разхождахме се, днес времето е супер, храната беше супер. Софи си хапна много добре на закуска, филийка си хапна, има плодове, имаше си абсолютно всичко. Прибрахме се в квартирата от плажа, малко след обеда времето се развали, слънцето се скри. Сега е 5:30 и след малко ще слизаме на вечеря и ще си направим малко по-дълга разходка. Изкъпани, оправени, отиваме да хапваме и после на една хубава разходка. Ще издирваме пояс пиле с дръжки. Имаше едни руснаци на плажа и ги помолихме да пробваме техния пояс, за да видим Софи дали ще й хареса. Имаше и дръжки. Даже на обяд купихме такъв, но се оказа без дръжки и го върнах. Жената беше много разбрана. Върна ми парите, нямаше никакъв проблем. Оказа се, че всичките пояси, които такива са изредили, всъщност са без дръжки. Пък Софи много обича да се държи. Имахме един, който ни подариха на рождения ден, който аз бях избрала, но се оказа, че е много легнал. И заради това много легнало положение Софи не иска да седи в него. Те ще ходим да търсим. Като следобедна закуска Софи си хапна едно кремче. Изключително, което ми прави впечатление, между другото, персонала е изцяло от, мисля, че са украинки. Не говорят български. Единствено на рецепция има и Пиколото, което е няколко момчета има, те говорят български, но пък тези, които говорят български, много възпитани, помагат ни винаги с количката, много мило се държат, което е супер. Но момичетата, където е хапването, ми прави впечатление, че не говорят грам български. Искам да ви кажа, че се чувствам, сякаш съм отишла в друга страна.
почти не чувам българска реч. Дори по заведенията отпред, хората, които всъщност приканват да влезнеш в тяхното заведение, дори те самите не говорят на български. Тук в хотела почти, даже съм чула, мисля, че само един път българска реч. До сега абсолютно много украинци, руснаци, румънци, сърби, страшно много чужденци имам. Буквално почти няма българи в хотела. Но може би и така, защото тук е пък и all inclusive и на тях има много по-добре. Особено ми прави впечатление, че повечето семейства са с поне по 2-3 деца и са много големи компании, не са така по двучленно семейство, напротив, доста по-голямо и явно така им е по-удобно на тях. Здравейте и добро утро от 18-ти. Мама ето тук разхожда Софи и се опитва да я преспи. Ще видим дали ще се получи. Времето ни е добре, за сега не духа, пече слънце. Вчера след обед беше много студено, помежду другото, на плажа. Много студено, има предвид, че дух ще не беше като за плаж, но пък за сметка на това Софи спа толкова добре, че спа от 1:30 до 4 часа на плажа. Направо бях в шок. Сега доста и се доспа, мама се опитва да я преспи за първа дрямка. Вчера беше на една, обаче да видим дали ще стане, тъй като много и се спеше. Аз си взех едно хубаво фрапе, между другото на плажа има едно място, където правят много хубави фрапета. Не с ето толкова вода и толкова мляко, и напротив точно обратното, толкова вода и доста повече мляко. Беше 3 евро, доста добре и са страшно вкусни. Сега ще се покачем малко, ако Софи заспи или ще се поиграем на плажа, ще видим. Тя умира от кеф, между другото, на пясъка. Не знам дали има други малки деца, които са така, като преоткриват пясъка, обаче супер много рови с ръчички, хвърля, много е интересно и много забавно. Ние си взехме шезлонзи, като шезлонзите с масичка и с чадър и 2 шезлонга са по 16 евро тук на Слънчев бряг. Прибрахме се от плажа, днес беше времето супер. Ето я стаята, доста просторна, много е голяма и е супер. Тук ви показвам едно маниче готово за излизане за вечеря. Софи! Здравей, мамо! Днес времето ни беше супер. Още даже е слънчево и е топло. Сега ще хапваме и после ще ходим на разходка. Излезнахме малко от цялата лудница да се разходим. Ето ви малката девойка. Страшна е лудница, малко е хладичко, но иначе всичко е супер. София ни изкраси в количката, иска или на ръце, или да ходи и с мама откачаме общо заето. Добро утро и от последния ни ден. Тук ви показвам едно малко пеличе, закусва. Верандата ни е огромна, басейкът ни е огромен. Имаме си закуска. Има разнообразие от всякакви неща, кисело мляко, а ето там на опашката се правят и палачинки. Чаках за палачинките, бяха много вкусни, обаче не ми се чака днес пак. И затова София закусва баничка с кисело мляко. Ето ни и нас. Готови за плаж? Да. Ти готова ли си, мама, за плаж? Готова ли си? Я дай целувка. Хапнахме на обяд в хотела, аз дойдох малко на плажа, времето е супер. А пък мама отиде с Софи да поспят в хотела и после ще дойдат при мен. Днес ни е последния ден, тук плетат коси и днеска мисля да си сплета косата. Като малка ми беше много мерак. Та може би днес ще опитам. И да, зависи де. Освен ако не ми кажат 50 евро. Тогава няма да си плета косата. Хапнахме и отиваме на последна разходка. Планувам да си сплета косата. Да видим. И има ни много яки папагали. Софи няма е страх, помежду другото. И ще си направим и една снимка за спомен с папагалите. На една последна разходка. Ето ги плитките. Готови сме да се снимаме с папагалите. Много яко. Здравейте от събота.
чакаме татко на продължение. И едно закусило бебе. Ние закусихме. Тук хапвахме и там има и басейни. Ето така изглежда стаята. Доста е просторна, голяма. Има си мукет. Телевизор, гардероб. Тук има хладилник. И банята. Сега малко по-чисто. Леглото е огромно. Много хубави съмнени пердета, климатик. Има всичко и помежду другото терасите са страшно широки и много големи. Здравейте! Включвам се от Jumbo. Дойдохме да си напозорваме някакви неща за апартамента. Прибрахме се и от Jumbo. Днес е неделя. Вчера не ви снимах нищо, тъй като Софи не беше добре, вдигна ми някаква температура. Аз имах страшно много за оправяне, тъй като освободихме квартирата официално. И имаше още много багаж, който беше пренесен тук и трябваше да оправя. Трябваше да оправя и багажа от морето. И отделно Софи вдигна температура, през нощта почти не е спала. Така и не разбрахме защо. Може би утре ще заведем на лекар, за да видим, но е само температура и течащо носле. А за сега вече след обед е доста по-добре, няма температура, играе си, много е жизнерадостна и всичко е по-добре. Просто нямах възможност да снимам. От Jumbo си купихме някакви битовизми. Купихме един много як басейн на Софи Гъбка за село, за да може да плува там. Да видим, надявам се да няма е страх. Да, тя се смее. Купихме си се за сила такива възглавници. Чакай, сега ще ви покажа. За морето, тъй като са доста удобни. Ето такива, две, една за мен, една за него. Взехме си някакви други неща, пак казвам битовизми, примерно като ето такова за изтискане на лимони. Взехме си ето такива доста подложки, много са готини, тъй като не остават белези по масите, като се слагат и чаши. Взела съм си поставки за чаши, но понеже това супер много ме дразни белезите и заради това реших с подложки. Пък ако сложа покривка, Софи постоянно я дърпа и просто няма смисъл. Преди Jumbo отидохме и до бриколаж. Какво се случи? Купихме си масичка с два стола и един диван. Бяхме ги купили май месец, 21 май, понеже гледахме по извлечението от картата, тъй като нямаме касова бележка. Какво се случи? Отидохме до бриколаж, бях харесала тези две кресла с диванче и масичка, които бяха на стойност 200 лева. Тъй като навсякъде другаде бяха по-евтини, по-скъпи и реших оттам да ги вземем. Взимаме ги ние, говорим с човека, обслужвани, даже ни показа и други модели, но те бяха твърде големи за нашата тераса, просто няма как да ги поберем. И бяха и светли. Светлото не е вариант, особено с малко дете. Поне за мен е така, за друг може да е. Както и да е, обаче седеше в кашон. Първо дадоха ни целият кашон подгизнал, мокър, но поне ни дадоха нейлони да си сложим в багажника, за да може да сложим кашона. Като 10 пъти обясних на човека, че искам комплекта, т.е. столовете, дивана, масичката и всичко. Така, моя мъж толкова работа от пренасене вече му е гръмнала главата и от всякакви други ангажименти, че докато бяхме на морето, той всъщност ги е сглобил, обаче изобщо не е забелязал, че дивана го няма. Той е сглобил само двата стола с масичката. И какво се оказва, тъй като е минало и време, оказва се всъщност, че диван няма. Ходихме сега до бриколаж и те ми обясниха, че всъщност това ние сме закупили малкия комплект. Много интересно, че отвънка на масичката имаше една цена от 200 лева, а всъщност зад нея скрита. Т.е. ти трябва да отвориш рекламата, където са сложили цената. Отзад пише 250 лева. Ама всъщност защо не слагате двете цени една до друга, за да може човек да прецени кое да си купи? Малкия комплект или големия? Аз просто гледам 200 лева, гледам един голям комплект и си казвам, значи това е цената за този комплект. И изобщо не знам на каста, че ми дават, че са само два стола с маса. Нали, което по принцип е малко абсурдно. Бяха разбрани, защото пък ние нямахме касова бележка, бяхме изгубили, но слава богу платихме с карта, те успяхме да видим кога точно е деня. Те успяха и да проверят, че ние сме го купили, тъй като им показахме транзакцията. И сега си отиде, всъщност ни казаха да върнем
тези два стола с масата и ние ще си закупим просто комплекта, а те ще си ги storнират. Ще си купим по-големия комплект. Нали? Но в същото време пак не мога да разбера, тъй като аз го гледах от сайта това нещо. Там пише 200 лева, пък сега е 250 за дивана. Аз разбирам, че е по-скъп заради дивана, нали? Не е в това проблема. Проблема е, че ти гледаш просто, не пише комплект от 3 части, тъй като жената ми показа как го пише при тях, когато е маркирано, пише комплект от 3 части. А когато влезеш в сайта им, не пише комплект от 3, комплект от 4, пише просто комплект. И ти реално така няма как да разбереш кое е включено, най-малкото, което е отдолу, като в сайта им, като влезнеш на описание, отдолу пишеше дори колко голямо е диванчето, столовете и масата. Тоест, щом ги пише 4 неща, ти по пътя на логиката си казваш, боже, той е, значи 4 неща включено. Както и да е, да си отиде, да вземе по-големия комплект. Важното е, че мина, но честно казвам, аз доста се ядосах като видях, защото не смятам, че това е редно. Въпреки, че е минало много време, ние бяхме, нали, в ремонт, нанасяхме се нормално да седи в кашон, нали, да не го вадим. Но да, просто по някакъв път имам, че хората не знаят къде се намират и че, не знам, просто не работят, просто седат там и дори не говорят с хората. Много ми е странно такова отношение. Аз като човек, който всъщност е бил продавач-консултант и знам колко е важно да се обясни абсолютно всичко на човека, защото той дава пари. Това не е 10 лева, не е 20 лева, че да можем да кажем, айде, какво толкова. Другото, което е всичко вече е толкова скъпо, че според мен хората трябва да си търсят правата и да не оставят нещата така. Честно ви казвам, в момента, ако аз не бях се заинатила, мъжа ми ще да остави нещата така и просто нямаше да се занимава. Само, че мен ме хваща много яд, ядосвам се и не смятам, че е редно. Даже аз обясних там на жените, че 2 мъже са ме обслужвали, ходихме с тях да гледаме другите неща. Даже ни предложи такива мекички, като възглавници, мекички възглавници за дивана. Но аз имам от миналата година и просто казах, че няма смисъл да взимам. Нали, конкретно за гърба, тъй като то си върви самия диван и столовете си вървяха с едни сиви възглавници, но да. Чакаме страшно оправяне. От снощи съм пуснала 4 перални и не мога да смогна. Помежду другото, друго си е нова пералня. Няма да ви лъжа, просто в апартамента, стария, който бяхме квартирата. Толкова хора сигурно са минали през тази пералня, че искам да ви кажа, че беше отвратително гадно да си переш дрехите там. Изобщо не ми беше окей, нито... другото, което трябваше даже да слагам препарата в барабана, тъй като отгоре препарата изобщо даже не се дърпаше, оставаше си горе и беше отвратително. За пералнята ни е на Electrolux, доста съм доволна за сега. Не съм пробвала сушилнията да видя, тъй като е доста топло и смятам, че няма смисъл да се дават излишни пари за ток и така нататък. При все, че просто мога да си ги простра. При случая имам 3 тераси, така че без никакъв проблем по-добре да си съхнат. Предпочитам го. Но е много хубава. Дърпа си ми омекотител, дърпа си ми препарати. Като си извадя дрехите, миришат брутално хубаво. Тоест, изправа си е, има си много програми. За сега съм доста доволна. Пише как да се почиства, през колко време да се чисти пералнята. За сега съм доста доволна. Просто... това е нещо много хубаво. Всяка мисля, че жена, дори и мъж, който обича всичко да му е чисто и оправено, ще ме разбере. Хубавото е, че и барабана е доста дълбок, по пиратски много дрехи, което е супер. 10 от 10. Сега чакам Васил и ще ходим до Фантастико малко да напазаруваме. След това ще се приберем. Ще си оправя детето, което се надявам вече да ми е по-добре. Не знам какво стана, от морето ли беше, зъби ли са, нямам представа. Ще я видя как е и тази нощ и вече, нали, ако и тази нощ не е окей. Да, мамо! Ако и тази нощ не е окей, просто ще ходим на лекар утре. За да се уверя... Не, мамо, не портмонето ми. За да се уверя, че е зъб или ако е нещо друго, да знам какво да давам. За сега давам само норофен. През горе-долу 4 часа, тъй като примерно норофен и дадох с нощи за последно в 3:30. Само, че днеска ми се стори по обяд, че пак вдигна и пак и дадох норофен. Но да видим.
Много са гадни тези периоди, тъй като не знаеш болно ли е, зъб ли е, какво е и ти не искаш да го боли, искаш да е добре. Даже щяхме да ходим и до Хиполент днеска, обаче се отказахме да ходим, ще ходим в сряда, тъй като искам да взема и подложка против изпотяване. А и днеска доста неща се свършиха, в случая бриколаж, ходихме до Джъмбо, защото тя вече е доста по-добре. Разбира се, ако беше зле, нямаше да ходим никъде. Сега е доста по-добре и всъщност решихме да отидем, защото си поспа и много добре следобед. Спа от 1:30 до 4:30, тъй като през нощта изобщо не беше спокойна. Сложихме си комарници и на вратите, тъй като влизат страшно много мухи. Ужасно е. Но да, сложихме си и сме много сме доволни. И цвета на комарници също човека го е направил тъмен, както е и на тези на прозорците, които ни е направил. Всъщност и дограмата на сградата, на цялата сграда е тъмна. Тъмно-синя мисля, че е. И много добре изглежда. Здравейте от понеделник. Спахме добре, Софи спа добре. Разбира се, аз не можах да спа, защото исках постоянно да я проверявам. Но вечерта беше някакъв кошмар. Нямаше температура, но просто не искаше да спи. Беше един рев, едно чудо до 10:30 вечерта. В крайна сметка заспа с мен на моето легло, след което я пренесох и заспа. Не се събуди като я пренесох, което беше супер. И се спа цяла нощ до 8 сутринта. Явно доста се беше поизморила от тая температура. И от това, че предната нощ изобщо не беше спала. Слава Богу, днеска е по-добре, за сега имаме сополи. Но няма как да първа това ни чака. Отиваме да взимаме кухнята. А с вас ще се видим в следващия влог. Надявам се да ви е било интересно. И ако ви е било интересно, може да харесате видеото и да коментирате за обратна връзка. Ще съм ви благодарна. С Софи ви пращаме целувки. И до скоро! Чао!